Здравейте, приятели, и от нас BG Car Audio. Днес правим бърза демонстрация на дигиталния ченджер UEFA. Какво съдържа и как работи. Комплектчето съдържа дейта кабел, микрофон, достатъчно дълъг кабел с позлатен накрайник и самата UEFA. Има два USB порта, един е за зареждания, другия за флаш памет, AUX вход. От другата страна букса за дейта кабела и микрофон. Кратка инструкция, AUX кабел. В момента сме свързали този телефон с дигиталния ченджер. В момента сме пуснали видеоклип от YouTube. Устройството поддържа стриминг. Следваща песен може да се сменява директно от бутоните на оригиналната стереосистема или мултиволана. Ето. Микрофончето сме го инсталиране над огледалото. Почти не се вижда. А самото устройство е локализирано в тази жабка. Bluetooth е с приоритет. Когато искаме да свири флашката, просто заключваме телефона или спираме плейлистата. Сега след малко ще тръгне флашката. Ето. От тук сменяваме MP3-ките на флашката. На флашката може да сложим 6 папки, които се сменяват с бутончетата от 1 до 6. Ето. Втора. Условието за нормална работа на UEFA-та е флашката да е форматирана на FAT32. В момента флашката, която сме сложили, е 32 гигабайта и по дефолт тя си е FAT32. За разговори примерно когато набереме някого, автоматично прехвърля разговора в колата. Ето. Но в момента тази SIM карта е само за интернет, заради това не може да се проведе разговор. Когато имаме обратно обаждане, някой ви звънне, без да пипаме телефона, със стрелка за предишна песен отваряме връзката, със стрелка за следваща песен затваряме връзката. Това е от нас, скъпи приятели. Ако искате и вашата кола да се здобие с такава екстра, сайта bgcaraudio.com, там са качени всички разновидности на марката UEFA. Не се колебайте да звънете и на посочения телефон. До нови срещи!